стигна да пея песни юнашки, песни хайдушки, песни за вехти войводи. Моми момци по зборове и по седеки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви деца раждала българска майка юнашка, какви момци е хранила нашата земя хубава. Който иска нека да тегли, тежко му нима ще кажа. Юнакът теглото не търпи, ала съм думал и думам. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци е хранила нашата земя хубава. Чест и воля намасти, добро му добро да прави, лошият с ножа по глава. Пък ще си викна песента, какви деца раждала българска майка юнашка, какви момци нашата земя хубава. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци е хранила нашата земя хубава. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци е хранила нашата земя хубава. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци е хранила нашата земя хубава. Българска майка юнашка. Че това, което ще говоря тук, няма се печати. Те знаят, аз съм им казал, кой е добър журналист. Добър журналист е той, който пише не това, което се говори, а това, което трябва. Родени сме, не сме свободни, а бездостатъчно са ни оковали. Ние сме роби в този свят на техните фалшиви идеали. В реалността духовно бременена, всеки ден те ни насаждат нова ценностна система. В ръцете им злокобни сме парчета глина, покорни да бъдем удобни за тази доктрина. Живеем в парадокс, истината е лъжа. Войната им е мира, робството е свобода. Ние сме деца на тази философия, карат
карат и да вярваме на тяхната утопия. На техните лъжи на този свят имагинерен, сякаш сме забравили кои сме и защо живеем. Цензура, медии, страх, манипулация, тоталитаризъм с маската на демокрация. Братко, събуди се, отвори очите си. Усещаш ли огънят гори в гърдите ти? Събуди съзнанието си, отвори очи. Слънчо гледайте, бледнуват слънчеви лъчи. Готов ли си да видиш силата на робите? Началото на мислите е краят на оковите. Събуди съзнанието си, отвори очи. Слънчо гледайте, бледнуват слънчеви лъчи. Готов ли си да видиш силата на робите? Началото на мислите е краят на оковите. Се виждаш до око отгоре гледани, не можеш да се скриеш винаги на тебе ти. Роби предани, на светогледа им, на дъното на пирамидата са ни погребани. Далеч от светлото живее в тъмнина и студ, влачи всеки ден оковите на робски труд. А телата ни кървят от тях отровени в омагьосен кръг на корпорации затворени. Светът забравил е какво е хуманизъм, човекът е нищожество в техния капитализъм. Лихви, данъци, кредити, инфлация, правителства, тайни общества и бюрокрация. Империята им лежи върху плещите ни, тя ще рухне, щом отворите очите си. Ще разберат какво крием в сърцата си, не позволявайте отнемат свободата ти. Събуди съзнанието си, отвори очи. Слънчо гледайте, бленуват слънчеви лъчи. Готов ли си да видиш силата на робите? Началото на мислите е краят на оковите. Събуди съзнанието си, отвори очи. Слънчо гледайте, бленуват слънчеви лъчи. Готов ли си да видиш силата на робите? Началото на мислите е краят на оковите. Диктатурата с началото на ново мислене, да скрешим хомота, който мечтите потиснал е. Революция в нашите съзнания, мисли, чувства, ценности, знания. Затвори очи, ви света в себе си, върви на там, където водите сърцето ти. Момиче, бъдещето е наша отговорност. Ще оставиш ли децата си в свят без човечност и духовност? За краха на системата готов бъди, за мирен свят, където истинска любов гори. Ела с мен по пътя да вървим към свобода, ще се срещнем там, където няма тъмнина. Като въпцарно вярвам в човека истински, обнадежден за утрешния ден съм като Смирненски. Отвътре аз съм Ботев, мен е свободата. Аз съм дън в пътят към светлината. Събуди съзнанието си, отвори очи. Слънчо гледайте, бленуват слънчеви лъчи. Готов ли си да видиш силата на робите? Началото на мислите е краят на оковите. Събуди съзнанието си, отвори очи. Слънчо гледайте, бленуват слънчеви лъчи. Готов ли си да видиш силата на робите? Началото на мислите е краят на оковите. Никога не забравяй, че най-безнадежно поробен е този, който грешно смята, че е свободен. Когато революцията се случи в нашите съзнания, тогава ще види света с други очи. Поздравявам Матила, G-Dog и всички, които избраха да вървят по светлия път на свободата. Пълнете бързо! Пълнете! Kafirleri topları var! Ormana! Ormana! Kaçalım! Kurtulalım kardeşler! Хопе! Един народ белязан с вековна кървава история, държава с чужда управа и с чужда аудитория. Отново сме георите на турските поробители, върнали сме филма, но не сме само зрители. Отвори очите си, виж на къде ни водят. Ще мълчиш ли, щом отново ни поробят? Страданието, оковите, кръвта ни ма забрави, убиват вярата, културата, пограбят България. Кръв, път, болка и скръп, колко хора са умрели, колко още ще умрат. Колко са се предали, колко много са си били, главата си дали, но главата не склонили. Много болка, много мраза има в моето сърце. Отново виждам нашата кръв по тяхните ръце. Неща по умес, неща страдания и скръп. Не искам да съм роб, свобода или смърт. Кръв заляла е с болка земята, кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, щом е време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята, кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, щом е време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Все пак това е България. България и застигнах, но утре може да се нарича друго. Как? Преди се наричало Византия, след това се наричало Османска империя, после се нарекло благодарение на турските България.